Здравейте! Аз съм психолог Мария Орилска, а това видео е за психичните травми. Тежка тема, но много нужна. Защото хората в България всъщност много често не знаят какво е психична травма. И смятат, че травма е нещо много малко, несъществено, като например да скъсаш с гаджето може да ти остави травма за цял живот. Или другата крайност, пий едно пиене и ще ти мине. Психичната травма е изключително брутално преживяване, което води буквално до счупване на човешката психика. Промяна в идентичността на човека, в неговите или нейните ценности, вярвания, начин на мислене и начин на преживяване. Днес ще си поговорим точно за това. И така, какво точно е психична травма? Психичната травма е, както казах, счупване на аза. Промяна в идентичността, която води до разрушено доверие, както в другите хора, както в живота, така и в нас самите. Постоянно усещане за безпомощност и безполезност. Липса на връзка с себе си, липса на връзка с другите. И може би най-страшното – загуба на смисъл в живота. Психичната травма е резултат от нанесена вреда, която предизвиква не просто страх, а ужас. Най-често срещаният резултат от нанесена психична травма всъщност е нарушената привързаност. В това видео, освен да ви опиша какво точно е психичната травма и до какво води, ще направим и един бърз тест, в който вие сами може да се ориентирате дали имате симптоми на психична травма. Разбира се, това не изключва в никакъв случай посещението при специалист, но все пак може да ви даде някакъв ориентир как се чувствате, как мислите и какво се случва в живота ви. Дали имате нужда наистина от специализирана подкрепа от специалисти по психично здраве. И така, първо да видим какви събития предизвикват, водят до психична травма. Първо, всякакъв вид насилие, физическо, сексуално, психично, могат да доведат, особено когато са били продължително време, могат да доведат до психична травма. Тук включваме домашното насилие, особено на деца и тинейджери, изнасилването и блудството и всякакви форми на сексуално насилие и експлоатация. Войните и военните конфликти всъщност са събитията в човешкото общество, които най-често водят до психични травми. Отвличанията и трафикът на хора, който не включва само отвличане, трудовата и сексуалната експлоатация, принудителното задържане в лагери или на други места, съвременното робство, държането на заложници, затворът и пленничеството, политическият терор, геноцидът, мъченията и в детството или когато хората имат някакво заболяване, увреждане и са безпомощни, всякакъв вид неглижиране, пренебрегване и малтретиране. Разбира се, това не са всички неща, които могат да причинят психична травма, но най-често срещаните. Какво се случва след като човек преживее или все още преживява подобен ужас? Буквално неговият мозък се променя. Амигдалата, хипокампа и префронталния кортекс се променят. Амигдалата е тази част от нашия главен мозък, която е като алармена система. Представете си тази алармена система да бъде включена през цялото време, като червения буркан върху специализираните автомобили, които непрекъснато светят и вият. Това буквално се случва в нашето тяло, когато преживяваме или сме преживели, но не сме лекували психична травма. Хипокампът е част от главния мозък, който отговаря за паметта и разбира се за други функции. Но тук е важна паметта. Когато има
увреждане на хипокампа заради подобни ужасяващи събития, човек не може да направи разлика между там и тогава, миналото, и тук и сега, настоящето, както и да мисли за бъдещето. А префронталният кортекс е тази част, кората на главния мозък, отпред към челния дял, която всъщност контролира нашите импулси и е нашият контролен пункт. Когато има увреждане там или в крайен случай префронталният кортекс не работи и не изпълнява своите функции, човек буквално не може да контролира своето поведение, защото всички импулси, спомени, страхове, негативни емоции го заливат непрекъснато. И до какво обичайно води психичната травма? Тук ще опиша 4 области на симптоми и искам да ви подчертая, че те са само една част от симптомите. Има много симптоми на психичната травма. Те са и доста индивидуални и зависят от това какво точно се е случило. Дали говорим за война, военни действия, дали говорим за домашно насилие, дали говорим за малтретиране в детството и така нататък. Много зависи. Но все пак психолозите и другите специалисти са определили 4 основни области на симптоми и промени, които се наблюдават, признаци, които се наблюдават при хората, които страдат от психична травма. На първо място, това е областта на свръхвъзбудимост. Тук имаме симптоми като това, което ви описах за амигдалата, постоянна бойна готовност, човек непрекъснато е на щрек за опасност. Може да има раздразнителност, може да има влошен сън и апетит, крайности в съня и апетита. Физически симптоми като главоболие, мигрени и други соматични болки без реална видима причина. Повишено кръвно налягане, ускорен сърдечен ритъм, постоянна тревожност. Всъщност нашата нервна система, когато сме пострадали от подобни инциденти и носим психичната травма, непрекъснато свети в кавички, като една метафора. Тя непрекъснато е в бойна готовност, битка или бягство. Другата област е свързана с емоциите и чувствата на човека. Обикновено, когато човек е преживял подобни неща и носи своята психична травма, усеща постоянно много силен срам и много силна вина. Има също така усещане за малоценност, непълноценност, т.е. че той или тя е нещо по-малко от другите. Или може да има друга крайност, като един защитен механизъм, човек да смята, че е нещо повече, но това е по-скоро защитен механизъм, който по-рядко се среща. Чувството за непълноценност и за това, че си умърсен по някакъв начин е много по-често. Третата област, това са натрапливите мисли и натрапливите действия. На първо място сигурно сте чували за тъй наречените флашбекс. Това са внезапните ретроспекции, които ни заливат за там и тогава, за нещата, които са се случили. Това е едно много ярко усещане, в което можем буквално да видим, да чуем, да помиришем и да усетим с кожата си части от нещата, които са се случили. Например, миризмата и тежкия въздух в стаята, в която човек е бил пленник. Това може да ни залее по всяко време на денонощието. Принуда към повторение на травматичните събития. Това означава, че човек може да се опита да направи нещо, което наподобява травматичната ситуация, в която е бил, просто за да се опита по този начин като защитен механизъм да преработи това, което се е случило. Кошмарите и ярките образи в будно състояние, които са буквално като живи, могат да дойдат по всяко време, особено когато наскоро се е случило травматичното събитие. Рисковото поведение доста често се наблюдава при хора, които са жертви на насилие. Усещането за нужда в кавички, да направиш нещо, за да облегчиш болката, може всъщност да доведе до поведения като самонараняване, опити за самоубийство, макар и по-рядко, зависимост от психоактивни вещества и регрес. Например, възрастен човек да се държи като малко дете,
Като, например, казва, че не може сам да се справя в ежедневието, да се обади по телефона, например, на някой специалист, да си изготви нещо за ядене и така нататък. Тоест, буквално тези неща могат да бъдат признаци на регрес. И четвъртата област на симптоми, това е дисоциацията или емоционалното вцепенение. Представете си едно животно, което се прави на мъртво пред хищника, за да може хищника да не го изяде и да не го нарани. Буквално това се случва и при хората, когато ние решим, преценим, това става много бързо, разбира се, и спонтанно, че в тази ситуация не можем нито да бягаме, нито да се бием, нито да умилостивим въпросния хищник, който най-често е някакъв човек. Тогава нашето тяло умее да се предпазва по този краен начин, наречен дисоциация или замръзване. Това е подобно на един хипнотичен транс, в който човек всъщност вече не усеща болка, сякаш е извън тялото си, сякаш се наблюдава отгоре. Това състояние обаче е много енергоемко и то всъщност е крайно изтощаващо. Нашият организъм не е създаден да дисоциира всеки ден. Или по-често, дори веднъж в седмицата. Ако това се случва, също е симптом на психична травма. И така, нека да обобщим. Какво се случва с хората, които са жертва на насилие, на природни бедствия, на войни, на домашно насилие и така нататък, и всъщност стигат до това състояние, което наричаме психична травма. Най-вече говорим за крайности. Например, вкопчване в другите хора или пък пълна изолация от другите хора. Рисково поведение или пълна пасивност. Не желаем да влизаме в никаква интеракция, в която да носим отговорност за нещо. Избягваме неща, хора, ситуации, които ни напомнят травматичното събитие, или пък се опитваме да го повторим. Другата крайност. Отричаме насилието, което е много често срещано сред пострадалите от насилие. Не правим никакви планове за бъдещето, защото когато човек е счупен и се чувства толкова малоценен и безпомощен, защо да прави план за бъдещето? Усещаме това безсмислие. Какъв е смисъл на живота ми, след като това нещо се е случило? Така че тези крайности са най-често срещаното нещо като симптом. И сега, какво всъщност е най-големия проблем, когато говорим за психични травми? Дали самите психични травми или това, което се случва след тях? Най-големият проблем, който психолозите, социалните работници и всички други хора, специалисти, които работят с пострадали от насилие и хора с психични травми наблюдават, е обвиняването на жертвата. Това е повсеместно и можете да го видите, чуете и прочетете навсякъде. На пострадалите изобщо не се вярва, че са преживели това, за което споменават. Или преживяното от тях се омаловажава. Казва се, голяма работа, какво толкова ти се е случило. Или пък жертвите се обвиняват директно за насилието. Ти си го предизвикал или ти си го предизвикала. Тази стигма е изключително често срещана, и тук не говоря само за 21 век и за вековете назад, и пречи изключително много на връщането на пострадалите от насилие в ежедневието. Неразпознаването на второ място на психичната травма и това само симптомите на психична травма да се лекуват с фармакотерапия, с лекарства, а тези симптоми са безкрайни, както ви казах, е другият проблем. Много често срещам. Липсата на специалисти в България и липсата на места, в които да има групова психотерапия за хора, преживели тежки травматични събития, е друг проблем. Повторната виктимизация, т.е. отново човек да се почувства като жертва и да бъде жертва на насилие, дори след като уж е излязъл от цикъла на насилие, дори в семейството, дори може да бъде в образователната система, имаме такива примери, може да бъде в медицинската сфера,
Повторната виктимизация също е голям проблем. Ретравмирането на пострадалите от насилие, особено от страна на полиция, прокуратура, съд, тогава когато започва дело, например, за конкретно насилие, много често се срещат, тъй като пострадалите биват карани да видят отново, например, своите насилници или пък да говорят за неща, за които буквално имат бели петна в паметта си, като защитен механизъм за това да се справят. И сега, след като знаем по-добре какво е психична травма, ви предлагам да чуете този кратък тест от 15 въпроса и докато слушате, да си отбелязвате колко да имате на всеки въпрос. Този тест ще ви ориентира дали има някакъв проблем, който евентуално може да свържете с психична травма, което означава, че ще имате нужда от специализирана подкрепа. Психолог, психотерапевт, може да бъде социален работник, може да бъде психиатър, специалист по психично здраве. И така, готови ли сте? Започвам с първия въпрос. Може да си отбелязвате с да или не. Преживели ли сте какъвто и да е вид насилие, който застрашава здравето или живота ви, независимо дали в детството или като възрастни хора, независимо дали в дома, на улицата, навън, в друга страна и така нататък. Втори въпрос. Мислите ли за самоубийство? И правите ли планове за самоубийство? Защото това са две различни неща. Самонаранявате ли се, за да облегчите психичната, емоционалната болка в себе си? Сменят ли се бързо и често емоциите и чувствата ви? Гняв, страх, вина, срам, тъга. И то ежедневно. Чувствате ли се безпомощни и без контрол над събитията в живота ви? Изпадате ли често в дисоциация, витаене извън тялото, замръзване, все едно не сте тук и сега? Имате ли бели петна в паметта ви, като амнезия? Цели периоди от живота ви, за които не си спомняте? Преживявате ли повторно случилото се с вас? Предъвквате ли едни и същи мисли и спомени всеки ден? 9 въпрос. Усещате ли се лоши, нечисти, осквернени, виновни, засрамени за това, което ви се е случило? Чувствате ли се изолирани, сами, самотни, неразбрани след това, което ви се е случило? Имате ли проблем да започвате и да задържате интимни отношения? Имате ли проблем с това да се пазите? Да не влизате в ситуации, в отношения, които ви нараняват и психически, и физически? Чувствате ли безнадежност и отчаяние за живота ви? Смятате ли, че живеете в крайности, като тези, които изброих? Например, ярост и след това пълна покорност спрямо другия. Или пък изолация срещу вкопчване в другите хора. И последният 15-ти въпрос. Страдате ли от физически болки и симптоми, които нямат видима причина? Мигрени, главоболие, виене на свят, болки в корема, спазми, изтръпване, сърцебиене, гадене, паникатаки, за които няма никаква видима причина. Ако сте отговорили дори само на един от тези въпроси с да, помислете сериозно дали да не потърсите професионална помощ и подкрепа. В края на видеото ще ви дам няколко контакти. Те ще бъдат записани и долу в описанието на видеото. Ако сте пострадали от насилие, независимо дали това е природно бедствие, домашно насилие, дали е война, геноцид, дали е нещо друго, за което в момента не се сещам, трафик на хора и така нататък. И особено ако намирате подобни симптоми в себе си,
Това, което трябва да запомните, най-важното е, че на първо място, тук и сега за вас, ценното и важното е да се почувствате в безопасност. Физически и психически. Независимо дали ще изберете да търсите професионална помощ, вие трябва да осигурите своята безопасност. Като най-вероятно обаче ще трябва да потърсите подкрепа от други хора. Ако живеете в страх и ужас всеки ден, вие няма как да учите нови неща, няма как да се възстановите, няма как да възстановите идентичността си. Вашата нервна система трябва да се успокои, за да може да се учите да живеете наново и да се справяте в ежедневието като възрастни хора. Това, което мога да ви ориентираме, първо помислете къде и с кого живеете и ако е нужно потърсете друго убежище. Дали близките и любимите ви хора са добре, включително ваши деца, внуци и така нататък. Дали имате конкретен план за безопасност, ако в момента преживявате насилие. Дали имате подкрепящи ви хора, независимо дали става въпрос за съседа, или за полицията, или за някой специалист, или за някой приятел, нужно е да имате система за подкрепа. Ако физически сте наранени, потърсете помощ медицинска. Потърсете помощ, обадете се на 112. Помислете за вашия цикъл на сън и бодърстване. Какъв е режимът ви в ежедневието? Дали имате възможност и дали се грижите за себе си, как се храните, как спите. Дали поддържате тялото си, с други думи, в едно състояние, в което тялото ви може да функционира правилно и адекватно. Какво е материалното ви осигуряване? Имате ли финансовата, материалната възможност да се грижите сами за себе си? Ако това не е така, също трябва да потърсите подкрепа. Имате ли свобода на действие? Понякога човек смята, че всичко е наред и има всичко това изброено от мен сега и то е достатъчно, но в крайна сметка не се чувства свободен или свободна да прави свой собствен избор на базата на информирано съгласие. Ако това е така, има риск за вас. И накрая, както ви казах, ще бъдат и в описанието на видеото. Ви каня, ако вие самите или ваши познати по някакъв начин страдат или са пострадали от насилие, да потърсите подкрепа. 0800 20 100 е безплатна, денонощна и анонимна телефонна линия за трафик на хора. За подкрепа по отношение на трафика на хора. Дори ако ваш познат смятате, че е жертва на трафик на хора, независимо от трудова, сексуална експлоатация, експлоатация свързана с живота и здравето на човека, обадете се на този телефон. А националната телефонна линия за пострадали от насилие, включително домашно насилие, е 0800 1 8676. Много е важно да имате съзнанието за това какво е насилие и какво не е насилие, но преди да има конкретно насилие, да имате съзнанието и усещането как то започна. Какви са рисковите ситуации, рисковото поведение, нещата, които се случват, които могат да доведат до насилие. Така, скъпи приятели, завършвам това нелеко видео. Пазете се, бъдете здрави и ще се радвам да се видим и чуем отново скоро.